Здравейте, приятели и търговци! Горд съм да ви съобщя, че след доста труд и постоянство достигнахме 1000 плюс последователя и то говорейки истината за търговията. В тази връзка ще има и giveaway на стоеност 300 лева, както съм обещал, а то е вход в групата ми за обучение, търговия, анализи, мнения и сигнали в реално време. Перфектното място, където може да се учите и надграждате своята търговия. Като ще получите и достъп до 4 книги плюс 10 видеа за основа, в случай, че сте начинаещи, подходящи са също и за напреднали. Условията за участие ще ви кажа в края на видеото, а сега ще видим как се развили ситуациите от последното такова. Приятно гледане! За биткоина, както виждате, анализа го имаше в профила в Facebook още в началото на седмицата. Добре е да ме последвате и там. Тук човека си е хванал от покупките, когато съм писал около 39к с стоп около 1000 долара и гоним към 42,543 там. Стопа вече дори е изварен на плюс, някаква гарантирана печалба да има, пробихме зоната нагоре обратно, така че може да се чака там спокойно на покупки. Продължавам с анализ на Енгаз, който сме коментирали на лайфа в неделя. Мисля, че сме единствената група, която прави всяка неделя лайфове. Понеделник също коментирахме за покупки, разви се добре, някои успяха да се преверят даже около 10% от там до преди новините, което е чудесно. Нека видим сделките от предното видео, въпреки че платих слаб, имаше добри сигнали към над вечер, не исках да ги изпусна, от 12-13 бях влезнал, но отново позитиви при долара ме извариха с един шип отдолу, след това още една загуба от 0,4% и това беше за него ден. Част хората в групата бяха на продажби при евро-долар, там доста добре им дари. Аз се оглеждах обаче за покупки в случай, че тества даната от 4 часа, които имахме. И така до петък сутрин профита е 1%, който казах още от над вечер, че мисля да си го рискувам днес на една сделка при евро-долар. Имах много добри сигнали за това, влезнах добре, с 20 пипа стоп правя на 1%, тук вече съм го редуцирал малко с 5 пипа и чакам развитие. Като съм писал в групата, можеха да влезнат и те да си преберат днеска от покупките до преди новините в 17.00. Следващата седмица ще са важните за лихвите. В момента, когато съм им писал, си добавих и една скалперска сделка за поне 1%, като при нея риска беше 15 пипа за половин. И ето. Цената се развива добре, тук вече съм редуцирал стоповете на двете сделки без риск. Прибираме си едната на таргета и оставаме с другата за още да чакаме за новините съответно, които са за имотния пазар. Излязоха позитивни за долара, но въпреки това цената си задържа на покупки и си я чакам. Вече сме към края на деня, цената е на 670, което е 40 пипа 2%, устроямо напълно и приключвам седмицата с 4%, като затварям и ния. И накрая сме до giveaway-а. Условията за участие са елементарни, трябва да ме последвате от плюсчето, да дадете сърчето и да напишете коментар, може да е примерно хаштаг искам. До вторник вечерта няма да качвам други видеа и ще изтегля в 22.00 победител. Разбира се, на случайен принцип и видеото ще бъде качено като отговор под неговия коментар. Благодаря за гледането и отделеното време, успех на всички, късмет и бъдете здрави. Не рискувайте повече от половин 1% на сделка. Много е важно.